Ето котешкият нокът, който е полезен и аз ви го препоръчвам, ако имате следните проблеми. Може да ми поръчате на 0889-89-3098. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, Диди град Лом. Препоръчва се за подпомагане при ослабен имунитет, вирусни и простудни заболявания, силно изтощение, отпадност, умора, податливост на инфекции, възпалителни състояния, хронични възпалителни процеси, както при артрит, остеоартрит, ревматоиден артрит, проблеми с мускулите и сухожилията, стомашно-чревни нарушения, интоксикации и прием на вредни вещества. Допълнителните ползи са следните. Помага при нарушение на кръвоносната система, високо кръвно налягане, повишен риск от сърдечно-съдови и мозъчно-съдови инциденти, облекчава състоянието при алергия, астма, синузит, сенна хрема, инфекции на дихателните пътища, действа при повишен стрес и депресия, има силно изразен антибактериален и антипаразитен, както и антимикотичен ефект, стимулира мозъчната функция и намалява риска от Алцхаймер, помага при кожни проблеми, псориазис, акне, екземи, херпес, при нарушение на пикочно-половата система. Много особено се препоръчва през периоди с повишен риск на вирусни и други инфекции. По една капсула дневно се приема, те са 60 броя вътре в опаковката и стигат точно за 60 дни. Това е най-мощният природен имуностимулатор, котешкият нокът. Котешкият нокът е с 100 полезни вещества и за това така се нарича, също се нарича саменто, естествен продукт, който съдържа стандартизиран екстракт от кора, от котешки нокът и от перу, от вида, който се отличава ударно с своето имуностимулиращо и противовъзпалително действие. Страхотен е, поръчайте на 0889 89 30.